Здравейте, казвам се Нели Петрова и съм координатор на проекта за асоциирания партньор Община Аксаково. Като координатор ръководя изпълнението на проектните дейности на територията на общината. Климатичните промени предизвикват много природни бедствия, като наводнения, обилни валежи, също така високи температури и създаването на така наречените топлинни острови. Жилищните дворове са потенциални кандидати за такива топлинни острови и в същото време те създават възможност за прилагането на природосъобразни, иновативни и технологични решения за преодоляване и адаптиране към промените на климата. Училищният двор, поради това, че по-голямата си част са покрити с циментови настилки, дават възможност за прилагането на тези иновативни решения. Един такъв проект, който ни предоставя възможност за адаптиране към климата, е React School и неговата успешна реализация ще бъде пример за подобни решения и за прилагането му както на местно, така и на регионално и на национално ниво. Казвам се Мариела Петрова и съм директор на Средно училище Свети Климент Охридски, град Аксаково, община Аксаково. Училището ни е включено в проекта React Schools като пилотен обект. Целта на този проект е преобразуване на училищни дворове в контекста на ескалиращите промени на климата. Проектът е много важен за училището, защото той ще даде възможност за преобразуване на училищния двор, създаване на една позитивна, здравословна среда за ученици, ще ангажира общността на Аксаково. Проектните дейности включват монтиране на сензори, чрез които да се следи температурата, запрашеността и други фактори на околната среда, засаждане на храсти и дървета, монтиране на съоръжения за игри и спорт.